Здравейте хора, в това видео ще направя имитация на... Не знам дали го знаете, обаче той се казва Ясим Турчине, обаче ще направя имитация на популярния мин Брускилибидоп. Така се казва. Сега ще приготвя нещата и започваме. И хора, това беше имитацията на господин Брускилибидоп. И това от видеото. Чао, абонирайте се, лайк. И това от мен. Чао!